Вие от село ядете всичко от хляба, нали? Да. А ние не. Ние от града ядем само средата, мекото. Корите ги събираме в контейнери, преработваме ги, правим от тях солети и ги пращаме на тия на село. Вие от село ядете всичко от прасето, нали? Да. А ние от града не. Ние от прасето ядем само месото. А разни хрущяли, уши, опашки, зъби, ногти, копита, те ги хвърляме в едни контейнери, преработваме ги, правим от тях кренвирши и ги пращаме на тия от село. Вие от село ядете конфитюра на филии, нали? Да. А ние не. Ние от града ядем само пресни плодове. Разни обелки там, семки, огризки, ги хвърляме в един контейнер и ги преработваме, правим конфитюри и го правим на тия от село. Вие от града след употреба хвърляте презервативите, нали? Хвърляме ги, как? А ние от село не. Ние от село ги събираме в контейнери, преработваме ги и правим от тях дъвки. И ги пращаме на тия в града.